Здравейте, приятели! Името ми е Тони Стюков и днес ще си поговорим за една от най-нажежените и плотно горещи спорове мускулни групи, а именно коремните мускули. Ще си поговорим за това всъщност каква е основната функция на нашите коремни мускули и защо е толкова важно да ги тренираме адекватно, както ще ви споделя кои за мен са най-добрите упражнения за коремните мускули и кои са тънкостите, за които трябва да знаете и които ще ви помогнат да вдигнете тренировката си на следващото ниво. И не на последно място, тренировките за корем по 5, 6, 7 пъти на седмица, какъв е то феномен въобще, има ли смисъл от нещо подобно, както и много други въпроси, които ви касаят със сигурност, но преди това искам да ви честитя коледните празници, да ви пожелая приятно посрещане на новогодишните такива и ако все още не сте проверили линка за записване към нашия предстоящ спортен зимен лагер, може да го направите 3 до 5 февруари, Банско Green Life Resort. Много ще се радвам да тренираме заедно, ще бъде уникално яко. Така че ако не сте го направили, проверете и заповядайте да тренираме заедно. Коремните ни мускули, освен да изглеждат естетически красиво и да привличат внимание към нас, имат много важни функции за нашето тяло. Коремните мускули привеждат торса към тазобедрената ни става, най-образно казано. Освен това, те са отговорни за множество различни ротации, стабилизации по време на различни натоварвания и съпротивления, навеждания напред-надолу, както и много други движения от нашето ежедневие. Слабите коремни мускули и дори дисбаланса в коремно-постната ни мускулатура са отговори за множество проблеми с тазобедрената става, гърба, лобалната област и кръста, дископатии и много други видове заболявания. Съветите на съвременните лекари са да не се навеждаме, да не вдигаме големи тежести, да си пазим кръста, каквото и да трябва да означава това. А именно подобни съвети ще скъсят значително разстоянието между нас и употребата на космодиски и други различни видове аксесуари и колани, които, повярвайте ми, няма как да решат проблема ни. Интернет упорито се опитва да продава идеята за кратки, лекички тренировки за коремните мускули пред телевизора, удобно от дома, ако може чрез употребата на различни видове вибриращи колани, гелове и други такива аксесуари, но повярвайте ми, няма жив човек на тази планета, който да е решил който и да е здравословните си проблеми или проблеми с просто слабата коремна мускулатура, единствено чрез употребата на подобни видове аксесуари. Минути ще ви споделя кои за мен са най-ефективните упражнения за коремни мускули, как и по колко да ги тренирате, както и всички останали тънкости, с които съм запознат и смятам, че ще бъдат голяма стойност за вас и вашите тренировки и ви пожелавам приятно гледане. Преди всичко е много важно да се научим на активация на коремната мускулатура чрез дишането и след това да търсим самото мускулно съкращение. Подходящи за целта са всички дихателни упражнения, като вакуумки, изпълнявани от лек или от стоеж, умрялата боболечка, която виждате на видеото. Не я демонстрирам с крака и ръце, а вие може да направите и с други аксесуари, с които намерите за добре. Едва след усвояването и интеграцията на правилното дишане в упражненията за корем, тогава можем да преминем към по-сложни такива, където вече се работи и върху мускулната стабилизация, каквито са планковете в различните му вариации, вдигания на крака от лек, вис и някои други такива. При всяко едно упражнение за коремните мускули е от ключово значение техническото изпълнение, за да може освен да натоварите добре коремната си мускулатура, така и да предпазите гърба и кръста от травми. Нещо, което е доста често срещано при хора с влошен контрол над коремно-поясната мускулатура. Много ефективно упражнение за долната част на корема е бавна флексия на таза от лек с опора, било то по-лека тежест или дори да се хванете на шведска стена, където при адекватно дишане, темпо и техника на изпълнение ви уверявам, че коремните ви мускули ще крампират от напрежение. Оттам насетне свободно може да използвате въображението си, за да намерите подходящата по възможностите ви вариация за вас, но лично за себе си вдиганията на крака от вис, изпълнени с намерение и контрол, могат да причинят на коремните им мускули брутално напрежение. Не забравяйте, че коремно-поясната мускулатура участва във всяко едно базово упражнение, което изпълнявате и след като тя вече е полуизморена, не е необходимо да я натоварвате с отвъд пределни натоварвания, за да я доизтощите и заздравите. Често, за да натоваря и акцентирам горната част на коремната мускулатура, просто премахвам или отслабвам опората при някои упражнения или в случая, както виждате, при вдиганията на крака от лек. Това също може да бъде направено и при планк от лакътна опора, като просто преместим лактите по-напред от центъра на раменете, за да придадем допълнителен ангажимент на конкретната мускулатура. След като сме натоварили правия коремен мускул, така наречените плочки, е време да се погрижим и за страничната коремна мускулатура. Освен тя се грижи за привеждането на трупа наляво и надясно, тя отговаря и за усукването около неговата ос. Един от фаворитите ми тук е страничния планк,
просто защото вариациите му позволяват натоварване и над глутеусите, аддукторите при изпълнение на Копенхаген планк и много други такива. А когато вече надградим нивото или просто търсим мускулна изолация и релеф в конкретната област, в страничната част на коремните мускули, тогава минаваме на пейката за хиперекстензии, където се работи за брой повторения, препоръчително над 10 до 20 и дори повече в работна серия. Колкото по-бавно и под контрол изпълнявате упражнението, толкова по-ясно ще усетите неговите ползи върху коремните мускули. За да е пълноценна тренировката за корема, разбира се, изпълняваме и усукващи торса упражнения. Най-предпочитаното от мен е руското усукване. Било то с тежест или без такава, в зависимост от вашето ниво, като аз работя тук за време, а не за повторения, и една работна серия протича от 30 до 60 секунди. Едва когато усвоим изолацията на конкретна зона от коремната мускулатура, тогава можем да прибегнем и към упражнения, които натоварват цялостно същите, като V-образни преси на един крак, за по-трудно и с два крака, планк от лакът на опора с тежести на гърба също е чудесен избор и едно от най-натоварващите упражнения за мен – кръстообразни преси, където натоварването над корема е много интензивно, просто защото го ангажирате под няколко различни ъгъла. Стабилизиращите упражнения за корем, базирани на антиротация, наричам аз същинските упражнения за корем. Тук поставяме торса в условия, които имат за цел да нарушат стабилната иначе позиция на ядрото ни и чрез различни способи и аксесуари можем да увеличаваме натоварването. Привеждане на гиричка от позиция на пълен планк, ренегатско гребане в по-леката му версия, а защо не и нещо повече, както и десетки много други вариации, които в огромна степен заздравяват сериозно вашите коремни мускули и разбира се, тези упражнения не са подходящи за напълно начинаещи, затова и се намират в края на клипа. Колко пъти седмично е адекватно да тренираме коремните си мускули? Със сигурност не и 5, и ако някой се опитва да ви убеди в обратното, то просто помислете какво се опитва да ви продаде. В общия случай 2 до най-много 3 тренировки на седмица за коремните мускули биха били напълно достатъчни и това отново зависи от характера на упражненията, които ще изпълнявате. За сравнение, упражнения като ренегатско гребане, V-образни изправения и други, високи по интензивност упражнения, 10 работни серии, разпределени в 2 тренировки, биха били напълно достатъчни. Ако изпълняваме по-лесни по трудност упражнения, като вдигане на краката от лек, различни видове коремни преси, странични планкове или други, то тогава 20 работни серии в 3 тренировки ще бъдат достатъчни. Всичко повече от това би било абсолютно ненужно в 95% от случаите. На екрана ще ви покажа примерни допълващи тренировки за коремните мускули, които ви препоръчвам да изпълнявате след основните ви фитнес занимания, когато те са вече полуизморени. Самостоятелните тренировки за корем са нещо, в което не намирам особен смисъл, но ако приемем, че наистина нямате друг избор, то изпълнявайте упражненията самостоятелно и след добра загрявка. Ако намирате стойност и полезна информация в това, което правя за вас, може да го споделите с вашите приятели. Абонирайте се за канала, за да може първи да получавате известия за нови видеа. Харесайте видеото и просто не спирайте да тренирате адекватно. Старайте се да се ограмотявате по темата за здравословен начин на живота и движението, за да може, освен визията, да получите нещо много по-важно, а това е именно здраве и дълголетие. Чао и до нови срещи!